От името на вашите кумове, от името на всички приятели, гости и роднини, да ви честитя току-що сключения брак. Искам да ви пожелая цялото щастие на земята. Пожелавам ви дълголетието на орлите, да се плодите като зайците, да имате парите на банката. Радвайте се, обичайте се и не позволявайте никога ревността да застане между вас. По стар български обичай, свекървата ще захрани младото семейство с късче хляб, което Илиана цяла нощ е месила и не е спала, с пожелание живота да ви бъде по-сладък от хляба и по-сладък от меда. Голяма уста от Шимия и да ни приказваш много! За кума малко. Ариде. Браво! Кумата е голяма устата. Сега пола хлеба за мен. Браво, куме! Скъпи приятели, скъпи младоженци, а сега нека вдигнем и първата на здравица. Първата на здравица се пие на екс и до дъно. Повярвайте ме такова, колкото капки остане на дъното на чашите, толкова мъка да има във вашия живот. На здраве, пийте до дъно. На екс! Екс и до дъно! До дъно, бине, айди! Бине, махни ме дъно от пите. Дай само пите. Сега, искам да помоля младоженците да излезат малко напред. Да се обърнете с гръб един към друг. Дай букет, Илианка. Дигнете ръцете горе. Raise your hands. In my signal, you will... You ready? Кой ще команда вкъщи? Start! What do you think, you guys? Good job! Who is the winner? There is no winner! И двамата. И двамата ще команда. Окей. Мили родители, искам да ви помоля да дойдете до мене. Скъпи младоженци, вашите родители ще ви дадат този огън, той е символичен. Това е огъня на семейното щастие. Нека то да бъде вечен спътник във вашия живот, да има много радост, много щастие във вашия дом и много детски смях. Някой да бъкне лука. Той, in and out, in and out. Браво! Слушайте се. Браво, дядо! Илиана, сега ритни въкърчето да видим какво ще е второто дете. Първото вече видях. Няма нищо. Sorry, man. The fourth one. I take it. Yeah. Danny, be careful how you made it. Iliana, good job! Така, скъпи гости, с това приключваме традицията. Нека всеки да вземе своето место. Горчиво! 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 Опа,
куме! Congratulations! Окей. Значи, скъпи приятели, всеки може да вземе спокойно своето място. Спич. Има спич. Окей. Аз ви пожелавам много радост, много щастие, много любов, много деца, много да се обичате. Не много деца, ако обичате. Лелята is going broke, okay? Благодаря ви за... Обърни се насам. Добре дошли на всички гости, благодаря ви, че ме уважихте, много съм радостна, много съм... Да, хепи, че всички ме уважихте. Заповядайте на масата. Браво, браво! Браво, Бине! I don't care about Oh, Sis. Nena. Želim puno sreće, ljubavi, sloge. No, volim vas puno. Baba. Look at Baba. Baba plače, Baba Баба plače. плаче. Baba voli. Браво, баба. Комата. Комата. Ще кажеш ли нещо? Комата. Казвай, добре. Бати Митко, ти нещо искаш ли да кажеш? Или после? Добре. Още не е сложила ноти. Добре. Uđi u roseta, džepovете će pokazati.